Казвам се Кирил Радков, на позиция Backend Developer с Java и Kotlin в момента. Актуалният ми проект е към немска фирма, която е в енергийния сектор. Работя във фирмата от около година и 4 месеца вече. Предизвикателствата конкретно в моя случай, като човек, който работи в такава фирма, която споменах в енергийния сектор, са цялата особеност на сектора и цялата терминология, която е свързана с пускане, даване, плащане и така нататък на ток и на всякакви други енергийни източници. Просто самата сфера не е толкова прозрачна за нормален човек и отделно, като пишеш софтуер за такава фирма, трябва доста да вникнеш просто в цялата теория, така да се каже, за да разбереш всъщност какво трябва да се направи. Професионално се развих до голяма степен с научаването на един нов език за програмиране, Kotlin, който доста наподобява Java, но е нещо ново за мен. Има доста нови функции, които не бях ползвал преди. Немските колеги също така, които са с доста опит, постоянно ми позволяват да уча нови неща. Имам свободата да опитвам нови неща, което ме прави най-щастливия програмист, защото тази свобода е много важна в нашия бизнес. Това, което най-много ми харесва в работата ми с колегите и шефовете в ITRM Consult е комуникацията с една дума. Тя е супер лесна, говориме си на едно ниво, може да разчитаме абсолютно във всеки един момент, на абсолютно всеки, на взаимопомощ от хора, които дори работят по други проекти. Тази сплотеност е нещо, което ценя във фирмата.